Роден съм 41-а, 15-9. А Петрашевец се вика там, у Чифликова, ама Петрашевец мала, а оттам сме преселени у Стамер. У Стамер дойдоваме 59-та година. От 59-та, после тата имаше едно чемене, татко ми, и прока него аз се научих да свира и после имаше едно чемене прави, ама не чинеше, после другото го правих па. Това беше хубаво чемене много и одех по свирение с Сузуно заедно. Одих от Долнани там свирех еднаш. Па и после одиме драмче на Нова година. За Нова година имаше такова лотария една. Там поях свирех. И чеменето го чуваха дълго време, научих се да свира от 12 години после. Това забравих да го кажа. И го чувах дълго време, ама сад лани 2010 година дойде това Битоледни. Снимаваме они, изпоях им песна и рекла да им го продам и не ми трябва, вече им го продадох чеменето, нали? И они там рекла, че ми стават изложба. И така, сега нямам чемене. От Ореол. Чеменето Ореол. Аз си го прилично. Хубаво си беше много. И хубав став имаше чеменето. Така беше много. Сметаше дека нема повеќе да свириш на чеменето, затова го продаде? Затова го продадох, потом вече не мога да свира некако. А никой от семейството и от фамилијата немаш интерес да свири на чеменето, така? Какво? Да се учи да свири на кемене некој. От семейството ли? Да. Имам един брат там долу, ама чемене немам. По-малко по-не свири от мене, ама сега нема чемене, он не може да свири. А татко ми свиреше и той брат ми долу, он си посвирува така, ама не е от такви работи. А за по-млади генерации, за децата, за внуците? На чемене нема. Иначе те синоми, он е музикант, свири на синтезайзер. Одеше по сватби. По сватби одеше, свиреше, ама сега баш и това изгина вече. Дали некојаш воопшто се потрудил да учи на кемели или е изразил желба да се учи? Не сте ни да се учи, немаше мерак. Не е ни покушувал. Најверојатно сметал дека е подценувачки да се свири на кемен. Не знам што е сметал. Удари на инаква музика. И така. Ой, напил се